Когато тялото няма достатъчно въглехидрати, обичайното количество не се приема чрез сладкиши, семена и зърнени храни, тялото навлиза в състояние на кетоза, по време на което произвежда необходимата енергия чрез телесни мазнини, вместо храна. Искаш истински резултати? Кликни върху линка в първия коментар и разбери как Кетоамид Сечеблу може да промени ежедневието ти. Правенето на кето диета е много модерно в наши дни, но е почти невъзможно да отслабнете веднага. Правенето само на кето диета има няколко недостатъка. Достигането до кетоза отнема много време, до 2 месеца. Искаш истински резултати? Кликни върху линка в първия коментар и разбери как Кетоамид Сечеблу може да промени ежедневието ти. Начинаещите може да изпитат безпокойство и може да чувстват, че полудяват без захар, освен че изпитват слабост и раздразнение. Висок риск от изоставяне на хранителните ограничения. Искаш истински резултати? Кликни върху линка в първия коментар и разбери как Кетоамид Сечеблу може да промени ежедневието ти.